Здравейте, приятели на разпродажбата. Какво разпродаваме ли? Всичко от магазина. Ето шапки за бебета. Много хубави на 3 евро. Голяма шапка за възрастни 3 евро. Ръкавички по 1 евро. Имаме тези са на 2 евро черните. Детски клинчета на 4 евро. Дамски клинчета от 8 на 5 евро. Много хубав плат. Кожени панталони имаме на 10 евро. Дамски чанти на 10 евро, по-официални, детски чантички по 5, възглавници за Свети Валентини и за други поводи, те са също на 10 евро, ученическа раница на 5 евро, тук на около роклички по на 20 евро, ето погледнете за коста, красота, рокли, официални, всякакви, свичери по 15 евро, друго интересно чак. Ето тук цветя по 2 евро. Ето ме цветя по 1 евро. Тези са по 4. Чаши, сувенири по 1 евро. Ето тук разни други машинки. CD за 20 евро. Преносим климатик. Играчки за децата. Много ефтини кукли по 2 евро. Много тук е сувенирчета по 1 евро. Ето ги дънките. Всичките дънки са на промоция 4 евро. Мъжки, дамски. Те са все по-малки размери. XL, S и такива нататък по детската аудитория. Някои по-слабички също могат да им станат на 4 евро. Ето тук продаваме детски комплект дънки, горнище и долнище за 10 евро. Кожена пола за някоя дама за 5 евро. Тук ето имаме боти, нали се виждат. Пантовки по 5 евро. Тези обувки са на 7, ботите са на 15, има тези пантовки са на 3, сандалките са на 5. Ето тук също много детското, много интересно. По 5 евро всичките. Ето вижте за какво става на въпрос. Много хубави блузки по 5 евро. Детски внос от Турция. Детски екип горнище и долнище 15. Това якенца за 10. Те бебишките са по 5 евро. Тук са тениските, мъжките и дамските по 5 евро. Ето гледайте колко хубави работи имаме тук на 5 евро. По-официални неща, екипи, ацуси, горещи, долнища, мъжки много хубави, каквито си харесате. Горещи долнища за 20 евро, това нищо не му плащаш. Турска стока, момчета за момичета. Свичерите са уникални по 15 евро, направо уникални. Просто ето това е тук с целувки и така нататък. Така че, приятели, като решите нещо, пишете ни, пращаме по Еконти по Спиди. Това е от нас.